Влеси, Бечев. И така добър вечер казваме на нашия брат Иван от село Бежаново. Като поздравява татко си Искрен началника, дядо си за Дурко, за брат си Дарилчо, за Чичо Васко и за свата Валю. Поздраве от Иван, както казах, Бечев, Бежаново. Кои вакерянın kamneyam Oman gipete bistram Me emovilo kadam Me dadese kamera Ay Koy vakeryan kamneyam Oman gipe yavaş Те пистрав, точно така. Акавази, о Иване, акавази, брал баро. Остини клавира малко. Сега. Айде. Бея кабу ровен. О Иване Пенела. Of medadeske, sunadiken. Айде. Кай содинчан, мелафям, кай ки гугле vasonam. O mai gipe araklum, кай monsuzo pral baro. Akalasi, dui prala si, dinine. Don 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 don. Акордеона. Мемет. Дай малко темпо. Нико, само вари при него и му привежда. Машумак, Без тия транспортери. Ямаш. Тикичко. По-бавно. О. нали казах транспортери, да няма приятели, че Иван полудявали не отговарям, ще чупи системите, брати ми. Видео ме чак снимине, омладене, килябел. Ах, о Иване, о Искрене от Танкове, Айратвон, Каматьове, Меянкаму, ровен, меянкаму, ровен, талороиби, сонадике. о Искрене, Авелам, Барелове, Анела, Паварела, о Сарано, и Зафира под Бари, Барелове, о Искрене. Товаром си тайно милионери, ама тази вечер си ги изкара. Искрене си, татко, татко, акавази под Бароро, о Искрене, Мотадоро, о Иване. Сега. О, Акаласи, Ромура, Пирен Песке, Пи Европа, Парибуки, Вонкерен, о Иване Лове, Приберил, и паре обекте ки София, Акава Иване, най-матела, на всички бригади, той човека, за 100, не правда са. И той прала по баре, той прала
варе, ой Иване, най-скоро прав кукяло. Айде сега. Отдани, брат ми бе, никога ни дараме, лове си ма, somagam, samo sam sti petalo delu, me da done iskrene. O iskrene si, rombaro. Сега. Ona mi da soske da penava. Озвучител, микрофона дере, ослободи нещо, я си дам отгоре тия натке на деца. Яша. Ана ми да соске да ровеса, а че алтерно, ана ме пак таке ровабам на те. Жив и здрав, Иване, благодаря ти за поканата, бре. Яса! Пати искрени. На здраве, момчета. Айде, бе, Тони! Яса. Вече. Отвори още микрофона, мати. Отвори го да тям душата. Ефект малко ми дай. Обърни тази малката колона към вратата обърни, бате. Бате вече. Панико обърни вратата. Да не получавам микрофони. Сука пеламе! Дигичко, сали. Ayran magafte matjova. O video me çevka stiminel Ivane. O iskrene dojčave pašeleste putile. Te mene me čave. Тази вечер Иван ще разкажи цялата история. Дате, абе да искрене. Ти си човека, правиш децата помера. Долдор бе, Ана Барамико, тежка генерация. Долдор бе, на здраве, Иване! За твоето цяло семейство, бате. Твои братовчеди, сестри, братя. Сали, ти го с тази решаща, тикиш го. Мико. Яса. Високи ти ги намали малко. Куцело рабия
остало мода. О, искрене си под паро. Сега. На-на-най, на-на-най, на-на-на-на-най, на-на-най. Але-ле-ле-ле-ле-ле-ле. Я саме момчета. Ари, Мика! Няма да са приятели. Я саме Романе, Папи Кавачел. Всичко друго е фалшиво. И ава-ва-ва-ба-ба, абен-абен, барбалена, зуранена. Io Ivane Pene, Ustidani be, manzar prava, te častuj čene, obekjava, Sofija te, akava Ivane. Иване, пари не изипето, моля те. Няма такъв циганин. Сечо, озвучителя. Яша. Слушай, това черното копчего, малко намали бате, диги малко средата, някак си да отвори го, да звучи добре бе бате. Яса, нещо го да. Като го... Не. Яса, Иде... Всяка нощ за теб точно мисля, всеки ден търся те аз. точно така барабани. Обичам те, не ме напускай. Върни си ти, Отново памни ме. Всяка нощ за теб мисля, всеки ден жена ми търся те аз. За децата ще работя, докато съм здрав и млад. Макаяру Иванескини, о Иване Пенел, мечаме те дике, мечаме багиле, о Иване Богдале, пиява кагенем, кагенем. Digo, Digi per... Окана ме манга, о искрене мудаци, още 100 години плътно до мен. Имам ли тебе, чувствам се още нагоре, защото баща ми е още здрав. О, Акана о искрене, о пене, мате дара мечаме, одан сураво. Чикай ме моши, о ловекена, када варом си, о искрене балмамо. Богата душа, сърце голямо, о Иване, када мачамро.
te dará Dani be Compralsi Ošte suravo Samo do mene stoji Platno do ramo Ima li razbiratelstvo Ima i bogatstvo Olove ja Olove čan O amala si Budriatko O amala ave Ki sofra Приятелите Търсят те Соло за братовчета също така За Шарко И за Сергейчо Мале Сергей Ти направи тази песен да я направи хит Ще те направя после, ще се опитвам сега О 6 Ромбичка Резко се усилва, резко се намаля нещо. Самия микрофон може да е така, сечи. Дигни клавира. Намали това като система, бе. Дигай, усили бокса, кажи му, сечи какво е усили. Усили бокса. Превеждайте му. Чисто, без транспорт. Майко, тежко ми е, що да кажа. Намали паси на клавира, сечи. Ака на пена. Тежко майке, майко, тежко майке, татко, що да кажа. Слушайте внимателно, прягайте се сега. Смени акордеона. Така. Айде. Даде, искрене тузия, que ya vengo, t'adoro, tuzia amaro, me echa pensar, me echa parelove, te quiera, и тази вечер ще носа на рамото още колко по-дълго. Даде, о искрене си, гугяло дам, гугяло ромбатало. Арбинко, дърнора дайда. Сечо, намали пасите на клавира и нека да усили клавира. Дай ма малко да си. Коцелора на совава, горе главата искрене пралабе. И не обичам да те гледам така, те ме разиндуйчене. Искрене, този ялачо, ромаро, que ya vengo t'adoro y no dili no rompo. Oh, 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 la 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 la.
Ova voda ta večer na Bansko. После арабско, Индиец, Сали. Спокойно, Сали, немало проблема. До 4 сме тук. Давай. Аканада, сока кера, ничана бе, акавайване, дилино, акавадани бе. Сега, пусти ми, отневи ритъма. Дет си го почна като пазари чае, телавтъки и кали шапка. На поличка, да. Те от тебе го пусна, аз го чух. Не е то срида. Ето това е. Остили сега Йониката. Дай си високи малко. Сечи, дай му малко високи, бате. Остили го малко. Дай! Чак! Така сечи. Айди, чае, пазар го пазари, неки наптъки чае, ололо мешани. Айди, чае, чики мари борна, те потапуке чае, ири мари болга. Дигьо. О, бабадан мачам река, илядан мачору гени. Соло, тикич, бате. От Иван за цялата компания, без изключение. Шо! Айде, Жамбас! Акатарудани, илелени тарана, леле путанава, дани самияла, дани, о. Акатарибане, дуй палора, илеле путилesi. Кой каза най-доброто видео? Студио беше! Брат Ловеш! Ето това! И яса Дани! Включи се в играта, черна,
ne skere qabe E malava ke pral pare A kalat prala dujene Kere bese